Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е понеделник, 20 април. И трябва да ви кажа Христос Воскресе, нали така? Днес в предаването ще си говорим с адвокат Станислав Станев, който е доктор по международно право, по темите съответстват ли мерките у нас във връзка с епидемията, разбира се, пандемията, а и мерките в чужбина, които се предприемат, съответстват ли на правото, особено на международното право. Ще поговорим също така и кой защо иска да блокира съдебната система при извънредно положение. Но първо да видим дали имаме стабилна интернет връзка с адвокат Станев. Добър вечер, адвокат Станев. Добър вечер. Да, чудесно се чуваме и се виждаме. Така, Христос Воскресе първо. Наистина Воскресе. Така, да започнем директно по темата. Извънредно положение, ограничение на движението на хората, редица други ограничения, санкции. И естествено започнаха да се появяват и много недоволни. Наистина бяха ограничени редица човешки права, като правото на свободно движение, да речем. И то не само в България, и в много други страни. Бяха принудени да спрат да работят редица обекти, както от образователната инфраструктура, държавна и частна, така и от търговски и прочие, други обекти. И за това ви поканих да разговаряме, макар и онлайн. Като мине това, пак ще се видим в студиото с огромно удоволствие, но да разговаряме на тема доколко всъщност тези мерки нарушават нашите права и нарушавайки ги в някаква степен, доколко пък това съответства на правото. И така, слушам ви, ако погледнем мерките в България и в други страни, съответстват ли те на международните правни норми? Вижте, не само България, цялата планета се намира в една изключително тежка ситуация. Цялата планета с едно изключение, което го казвам по-скоро за усмивка на разговора. Доколкото ми е известно, в момента има две държави, които не са обявили, че са засегнати от пандемията. Това са Северна Корея и Туркменистан. Но, както вие и вашите зрители много добре знаете, това са държави, които едва ли могат да се похвалят с най-прекрасната демокрация на света. Там мерките, които се възприемат, са тежки. В някои държави са чувствително по-тежки. Но когато искаме да определим тяхната законност, може би трябва да видим дали са легитимни, т.е. какви цели преследват. Безспорно, с тези мерки се ограничават редица права на гражданите, които са предвидени в международно правни актове, както и във вътрешното им законодателство. Но за да не се разпростирам върху абсолютно всички международни документи, които биха могли да бъдат цитирани в случая, ще се огранича до Европейската конвенция за защита правата на човека и основните свободи, която на няколко пъти изрично споменава, че е възможно определени свободи да бъдат ограничени, когато това е в обществен интерес, интерес на национална обществена сигурност и, забележете, за защита на здравето. Тоест, мерките, които са предприети, при положение, че има основания те да бъдат предприети, са абсолютно законни от гледна точка на международното право. Аз бих казал, че те са дори препоръчителни, защото целта на всяко право е да има някаква стабилност и устойчивост, а именно с, макар и тежки за много хора тези ограничения, те помагат да преживеем, да отминем, това да остане част от нашето минало и да продължим да напред от тук нататък, за да можем да се радваме вече в спокойна обстановка на правата си в пълен обем. По въпроса как това се отнася към националното право. Както ви казах, всяка държава си има своя собствено право. Различните държави по различен начин го регулират. В българската конституция член 57, алинея 3 дава възможност да бъде обявено извънредно положение. Извънредното положение беше обявено вече с решение на Народното събрание. Както казахме, има легитимна цел, а именно опазването на хората от тази ужасяваща зараза
или поне от нейните ужасяващи последици. Така че за мен няма никакъв спор, че и в рамките на националното право мерките, които се вземат, са не просто съвместими с закона, но в ситуация тежка като настояща, аз би ги определил като желание от закона. Тъй като термина социално изолиране според мен не е точен, то е по-скоро физическо изолиране, защото ние ежедневно всичките сме изключително активни в другите канали за социална комуникация, включително във Фейсбук. Да, да, и в момента правим това с вас по същия начин, макар и не във Фейсбук, чрез Viber, но така или иначе не сме социално изолирани. Комуникираме се, виждаме се, говорим. Е, не можем да седем да изпием едно кафе, ама... Като мине и живот и здраве, с Божията помощ в този тежък момент, ще го направим това. Аз исках да обърна внимание на един друг, вече не толкова правен, колкото социален момент на тези мерки. Все по-често срещам много сериозно брожение сред така широки кръгови, които аз разбирам тяхното неудобство. Всъщност неудобство не е само тяхно, то е и наше. И се връщам към 1885 година, когато единици ни доказаха на всички, че Съединението прави силата. Е, за огромно съжаление, в момента значителна част от нашето общество и някои кръгове от него, които може би имат някакъв вид изгода, се опитват да нарушат това съединение. И тук с горчивина искам да констатирам, че някои държави дават на България урок по собствената и философия. Какво имам предвид? Например, държавата Албания, която макар и не е толкова напреднала като нас, но там политическия елит, като казвам политически елит, имам предвид не само премиера и президента, но и всичките партийни лидери, включително на екзотичните партии, се обединиха около идеята, че живота и здравето на албанеца е по-важно от всичко останало и там такива брожения няма при положение, че ситуацията е чувствително по-сериозна, отколкото България. Така че остава да си пожелаем в този аспект българското общество да се събуди и да пригърне собствената си философия национална, а не да си я припомня от чужди примери. Имате ли поглед, понеже знам, че много се интересувате от темата Македония, имате ли поглед в Северна Македония как са нещата? Ами в Македония нещата не са по-добре от нас. Там ситуацията също е доста затегната. Ограничено е в значителна степен придвижването, докато в България реално погледнато ограничението, можем да кажем, че придвижването е по-скоро затруднено, но не можем да кажем, че е ограничено. Ето, хората пътуват между населените места, излизат, пазаруват, докато... Да, сега по празниците се проверяваше внимателно кой с каква цел пътува, за да не познат пък, то това е характерно за столичани и новите столичани в повече, такива като мене, които по празниците плъзват из цялата страна, но и за други населени места. В Македония имат и по-голям процент заразени на т.е. открити поне, и на човек от населението, отколкото ние. Същото е в Гърция, същото е в Румъния. За Сърбия знаем, че също, макар че не е от най-тежко засегнатите страни, там пък беше пробила в старчески домове, специално в един от тях се оказаха заразени на практика всички хора. Практика всички. Вижте, значи, тук отново навлизаме в една територия, където хората често спорят, като основния аргумент колко се тестват в една държава и колко се тестват в други. Но това, според мен, съвсем не е единственият критерий за реалната ситуация. Реалната ситуация, един от основните критерии, според мен, е и това, колко човека са си отишли в резултат на този ужас. Ето виждате, че в България, като сравним на 1 милион население отново, България се намира в много по-добра ситуация от всички останали, което означава, че освен характерната здравина на организма на българина, очевидно мерките, които се вземат, дават някакъв позитивен резултат. Всъщност, с по-малко жертви на глава от население, с само, сега може и да излъжа, защото не съм гледал данните за последните ден-два, но само 2-3 страни в Европа. Едната беше Латвия, другата... Ще сбъркам. Ние сме, може би, на трето-четвърто място, въпреки, че сега е покрай празниците. Да не... Нека да не... Както се казва,
създаваме излишни такива опасения и ние самите да пораждаме слухове. Аз искам да ви върна обаче към темата за правото и за правата, както вие казахте. Казахте, че е допустимо и в българското законодателство, а и в международното право при определени ситуации да има ограничение на някои от човешките права. Аз обаче искам да ви попитам, а кои са най-основните човешки права? Правото на живот, правото на здраве не е ли сред тях? Ще ви отговоря с цитат от Конституцията. Тя предвижда, че при въвеждане на извънредно или друго положение не могат да бъдат ограничавани правата по членове 28, 29, 31 алинеи от 1 до 3, 32 алинея 1 и член 37. Този скучен поменик от цифри, които вашите зрители току-що чуха, се отнасят най-вече до правото на живот, правото на справедлив съдебен процес, личния живот на гражданите, свободата на мисълта, свободата на вероисповеданията и така нататък. Да. Те са неограничени. При извънредно положение. Добре. Много хора обаче се оплакват от това, че примерно властите им забраняват да ходят да се разхождат в парковете. Имаше цели драми по това и започват веднага сравненията. Любопитното е, че сравненията се правят откъснещо. От една страна се взима от една държава. Едно е каза, ето там ги пускат в парковете, а не казва, че в друга не ги пускат. Не ги пускат не само в парковете, не ги пускат да излязат и то европейска страна. А въобще на повече от километър от дома си. Много любим беше примера с Себастиан Курц, австрийския канцлер, който преди дни обяви как от началото на май започва да разхлабва мерките и вече ще започнат да отварят малките магазини до 400 квадратни метра. И това беше давано. Вижте какво правят австрийците. Само че в България те въобще не бяха затворени тези магазини. Аз всеки ден пазарувам от един магазин, който чето площа чувствително по-малко от 400 квадратни метра. Значи, нека да внесем една яснота. Аз не съм медик, не съм епидемиолог и не мога да претендирам за 100% коректност на това, което ще кажа. Но все пак, какъв е проблемът на тези мерки и тези ограничения? Ако заразата стане неконтролируема, действително значителна част от нас може би дори няма да усетят, че я носят със себе си, но ще има и немалко хора, които ще влязат в болница и там нашата здравна система буквално ще се бори за живота им. Тук въпросът е, може ли нашата здравна система да приеме такъв огромен входящ поток от хора, които имат нужда от квалифицирана помощ, да останат сред нас? Имаме ли нужния брой легла, имаме ли нужния брой респиратори, имаме ли нужния брой лекари и сестри, които са специалисти по интензивно лечение. Доколкото ми е известно, държавата, която е най-добре в Европейския съюз, това е Германия, те затова и там мерките са по-либерални. Аз смятам, че България се справя изключително добре, не само като подготовка на здравната система, но и като либералност на мерките. А иначе затрудненията са за всички, не само за тези, които образно казано буйстват в Фейсбук, но и за мен, за вас, за всички останали. Но както ви казах, аз тук ще се пошегувам да ви дам един пример. За много от нас е досадно, когато се качат в автомобила да се сложат предпазния колан, само че държавата ги принуждава да са с този предпазен колан заради тях, т.е. заради нас самите. Ето в случая държавата ни създава неудобство, и защото ясно съзнава, че някои от нас може би биха поставили собствения си комфорт над собствения си живот, което, доколко е разумно, вече е отделен въпрос. Чакайте сега да ви попитам. Вие сте доктор по международно право, но работите адвокатите, имате адвокатска практика и така. Попадате най-вероятно в тази категория от хората със свободни професии, за които министър на финансите, той едва ли има предвид точно вас, да, на отговора на въпроса го питаха какво правят тези, нали, които не са се осигурявали за безработица и така нататък. Той каза ми тези маргинали, които се самоизключили и така нататък. Тук има една малка подробност. Хората са свободни професии по закон, и той има логика в това, не се осигуряват за безработица, нали така?
Ими така е. Обаче... Защото те са мисли покупатели. Така, обаче трябва да се самоосигуряват, т.е. да си плащат здравна осигуровка, да си плащат пенсионна осигуровка и естествено да си плащат данъците 10% нали, от доходите. Нали така? Точно така е. Добре. В такъв случай, вие като човек, който в момента знаем, че съдилищата... Айде да ви задам въпрос. Какви... Така да го задам. Първо въпроса. Не аз да формулирам някаква теза. В момента как работят съдилищата? Какви дела гледат? Значи съдилищата гледат ограничен брой дела. Няма да отекчам зрителите ви с всичките, но най-основно това са мерките за неотклонение. Т.е. дали един човек да бъде задържан или да бъде пуснат. При временните мерки, когато се касае интересите на децата и неща, които наистина са има нужда да се действа експресно и не може да се отложи във времето. Добре, няма това. Не ни ли ограничава от друга страна правото от юридическа, от съдебна защита? Ние и на личността, но и на имуществото. Сега, значи, ако погледнем от гледна точка на гражданите, със закона за мерките при извънредното положение бяха спрени много от сроковете, което означава, че тези граждани, които чието срок е към края си, реално погледнато няма да пострадат, тъй като този срок ще бъде продължен до след изтичане на извънредното положение. Отделно от това, ако питате, ако есенцията на вашия въпрос е за мен и моите колеги, които практикуваме, както ви казах, ситуацията е трудна за всички, за абсолютно всички, включително за нас, адвокатите. Сега, има един такъв момент. Действително съдилищата не работят. Малкият брой производства, които се гледат в момента, очевидно не могат да ангажират всички адвокати, които са в страната. Но от друга страна, далеч не всички адвокати се занимават само единствено с процесуално право. Много от тях дават съвети, консултации, изготвят договори. Не всички адвокати, но и не малка част от тях имат свои договори за абонаментно обслужване, при които с различни, било търговски дружества, било някакви други организации, при които получават някакви приходи. С огромно съжаление мога да кажа, че има и колеги, които наистина се намират в специфична социална ситуация, която въобще не е приятна. Значи там предположението е, щом са адвокатите, са имали добри доходи, сигурно имат спестяване. Само че едва ли за всички е така. Има някои, които са, нали, млади, сега тръгват по-малко от такива възможности са имали. Има други, които по някаква причина, ето се вика, може да са били преди това болни хората или не знам какво си, дълго време не са имали клиенти и също нямат такива доходи. И какво остава? Май остава за такива хора с свободни професии като вас. А и не само като вас. Аз се сещам примерно за работата на хората с деца с специфични потребности. Няма как да ги събираш тези деца сега. А в частните центрове са масово на самоосигуряване. Те не могат да ползват тая мерка 60 на 40. Има единственото, което могат до сега да ползват, са тези 4500 лева, 3500, които, слава Богу, са с много дълъг разсрочен период. Мисля, че 5 години беше въобще без да можеш да не плащаш и после за още 5 години плащаш там, т.е. за по 60 лева на месеца. Така. Само това ли остава, ако закъсат вашите колеги? Това ми е въпрос. Ами, сега, то, разбира се, българския народ има една много хубава приказка, че на чуж гръб стото яги са малко. Разбира се, аз смятам, че нито един адвокат в България не е съвсем социално изолиран, да няма възможност да получи помощ от страни. Аз лично съм проявил за себе си желание да помогна на хора, които са в нужда. Естествено, трудна е ситуацията за немалко хора, изключително трудна и тежка. За съжаление, обаче, държавата не може да огрее навсякъде и, за съжаление, България все още не е толкова богата, за да може със собствен ресурс да издържа абсолютно всички хора. Добре, нека да прекъснем, извинявам се, да прекъснем сега, защото трябва да видим кратките новини и веднага след тях продължаваме във втората част на предаването. Гледайте ни.